Здравейте! Ето е красивата сграда на Централната Софийска баня. Мен не представя да ме удивлява природата, зелената трева, цветята. Все едно идва пролет, а само след 10 дни е Коледа. Но вижте колко красива е тази сграда, построена. Мисля, че след освобождението е построена, но тук още аутентичността има минерални извори. Именно заради това Константин Велики се заселва по тези места и това е негова резиденция била София. По-настоящем Централната Софийска баня е музей на София, но се чуват все по-силни гласове, че трябва да бъде възстановена автентичната баня с нейната функционалност. Много красива сграда и идват често туристи да разглеждат до бившия ЦУМ, а срещу нея е единствената в София джамия и отсреща халите също паметник на архитектурата.